Видях, че почнахме с три момчета от школата, Виктор, Берки и Ники Златев, което показва, че не е толкова страшно да играят млади момчета. Оставете другите българи, които играят по-опитните. И по средата на полувремето, когато Ники не можа да спре една-две топки, зад нас има хора от нашите фенове, които веднага почнаха да парадират с що не е спрял, да пускаме други. Това е големия проблем в нашия футбол, че ние сме търпеливи към чужденците, но ние сме най-нетърпеливи към нашите деца, както беше в Ники. И когато вкара в 45-6 минута е най-големия. Тези неща трябва да ги коригираме или пък да сме малко по-търпеливи към нашите деца, защото те имат качество, но след две грешки, ако му кажем на полувремето, сгрешил два пъти, ако не вкара гол, го сменим на полувремето, трябва да го чакаме след 10 кръга да се възстанови.